Здравейте, включваме се, както се казва, след лова. Искам да ви покажа кучето с пастата първо, бисере. Първо кучето с пастата. Ето го къде е, кучето с пастата. Дето му слагаме на зъбите пастичката. Вижте за какво става. Вале, какво стана, Вале? Сега кажеш да видим. Дойде като самолет и по учебник. Тук нагоре. Ей! Също е. Също Също е. Виж зъбите, аз виждам. Оттам, от камерата. Ето, Виждате колеги, за какво става вижте за какво въпрос? става въпрос. Вижте. Това е, колеги, ловна дружинка Чикаларо. Виждате за какво става. Като гледам сребро, може и по-нагоре да се качи. Обаче горният зъб е много дебел. Злато. Горният зъб е много дебел. Зависи кой го Това е, учи. колеги. Кой е много добър изстрел си го направил, Вале? С бронике ли? Браво. Олеле, много дебели горните, бе. Много дебели. Много. Ау. Това е, колеги, ловна дружинка Чикаларо и кучето с пастата. Тая паста няма да казваме на никой. Паста ли е това? Мият му зъбите с четка. Аз такова чудо не съм виждал, колеги. Това е от ловна дружинка Чикаларо. Включва ми се. Майната ли си скапа? Ау. Това е. Айде, чао за сега.